Ето тук е докато се чудиш. Добре. Прегледай съм. Как се казваш ти, че аз в крайна сметка? Аз не знам Жоро Френския. Жоро Френския, така е. А ти как се казваш? Цяла България ме. Димитър Ангелов. Не е Рангелов, Ангелов. Димитър Ангелов, а си Жоро Френския. Димитър Тодоров Ангелов, защото при мен всичко върви наопаки. Значи, няколко приказки. Преди да се рода, са арестували баща ми на 15 години го осъдили, преди 9 септември. Бил в комуняка, не знам. Майка ми ме родила на чуждо место, защото не е смеяла да се прибери в Лом, тя от Лом. Защото ще арестуват. Третото, тук където се оженила за това ми баща, където ме отгледал, той искал да ме кръсти на баща си, Георги. Да. Обаче, когато му осиновил, когато ражда моята сестра 44-та година, и когато да му осинови, са извадили кръщелното от Видин, там пише Димитър. И не мога ме прекръсти. Тогава са били такива времена. И съм станал Димитър, обаче и махлата, и насъкали, и се назват Жоро. Отивам на училище. Баслюда и с такава, който си отбереш, защото си кажи кой, защото... Тук са и Георги Режа и Ян, малко снимка, тук е Бозни спонсора да кажеш. То си казваш. Това е за Албена и за френския пладин. Ела, разказвай тук, после ще такова. Добре, ти си ги такова. Някой от текста ми с кукурига съм ги забрал да има. Ево. То се стоя ти си Запази си такава. Това надали има някой, който е запазил такава? Аз имам. Не, надали има някой, който да запази, който не занимава с тези работи. Да. А имаме и на Хорхе Мартинес една снимка, но не знам дали я вземах, защото аз ги извадих всичките такова и коти, докато го гледаш този обавец там да го еба, не на кафе. Ти коя година почва да се състезаваш? Виж кога, аз във Франция за пръв път карах. Преди да се прибера в България. Ти коя година си роден? 42. Тогава карахме в 50 кубика 6 часови състезания. 50 кубика и малко такива състезания? Да, 50 кубика 6 часови. Имаше мотобеканчета, имаше прилия имаха. Да, не 125 кубика да не е такова. 50 кубика. 6 часови състезания. И дадохме тогава, аз завърших пети, с една Фландрия. Немска, тя с ламарините беше. До такъв модел. А не имаше ограничена тяга. И спечелих една награда, наистина на пета, за Рацвеж, Конкорд. Защото само аз карах с Свеж Конкорд. Никой друг не е карал с така. И ми дадоха там една награда от фирмата. Следващото каране беше 125, се опитах да карам на Медон. Има една писта там в Париж. Да го бъркам? Аз бързо бърках. Една ръжичка, две ли искаш? Колко ми е служила, толкова аз съм си доволен. Няма да карам да одим да режем дърва. Няма. Нищото ти се сипа машинката. Това беше много отдавна. Колко отдавна дадува? Щом аз го помня още, значи... 15 години минаха. 15 години. 15 години, утре други ден ще кажеш, кога минава тези 30 години? Така. То... От ваша гледна точка, има 15 години.
Следа. И... Френския, това не е ли маница, бе? Не е ли маница това? Маница. Аз нарочно го взимах. Маница, аз и донаса трабана. Кажи му го да сиш, той да знае кой е страванчета. Аз ли не знам? Той ли не знае? Тай го знам го Иван Трабан. Нали, едва да ме викат тук в Плевен да идем в София, отидоме. Една седмица беше преди състезанията. Нещо имаха проблеми. Не мога да се сета точно какво беше. А те объркали главите и двете камери направени различни. И той, докато набери, изведнъж забил. А тя едната камера спира другата. Единият цилиндър. И тогава те си ме върнаха, да, ама аз не помня кои идваха тогава. Мисля, че неговият балансьор да бе на писта. Да. Там беше клуб. А я разкажи там, като си почнал да караш с тея, първо с тия 50 кубика. И после карах 125. То не е точно състезание за класация. В Белгия има една местност Лабос. Могилата. Там печели то, където се печел най-нависоко. Аз това бях 12-13. Ама и крос ли си карал ти? Да. И крос? В Мезон. Париж, Мезон. Само един сезон карах. И съм мина един сезон. Не щях да хода, защото немах мотор. Тогава бе пуснали експериментално мотобекан двуцилиндров, едно такова участва тук в България. Да, на бате Тончо. На така, точно така. Този модел, само че този модел е подобрен. То трета версия, мисля, че беше неговия. Той тогава ме вика нещо да прочетем, там, че имаше такова. Аз съм карал първия модел. Т.е. по-късата вилка. Голям проблем с тази вилка. Бързо обръщаш. То си двуцилиндрово такло, ама си прихало такова. То не можеше работи под 1800-2000. Понеже те бунтовцата са като на първата хондичка, двуцилиндровата, 36 мм бода. Само че хода пъдъл. Да. И прави кубатурки. Колко тъпоти имам из главата си. Какво, верно? Има някои работи, дето може би в представата са добили малко по-друг оттенък такъв, който да не е 100%, ама от 95% нагоре. А кога се прибираш в България? 66 се прибрах в България. Какво караш тук? Тук на състезание? Да. На състезание не съм карал соло. Соло карах след коша. Попълвах, защото тогава... Какво стана тогава? Се получи една... 43-та ли си от Френски? 43-та ли си? И втора. Получи се един вакуум, че Плевен от 2 отбора и половина останалите без отбор. Стана нема един отбор. И се наложи, че кара в кошовете, кара и сол. Най-напред за попълване на отбор, не за такова. Да. А в кошовете с кои си карал ти? Кое? В кошовете с кои хора си карал ти? 66-та ли, помните за? Не съм. Що? 67-ма нямаше състезание. Тогава го прекратиха. 66-та имаше. 67-ма в Русе манеца се удари в една цистерна. И след него се удари още един, не знам кой беше. И прекратиха състезание. 67-ма нямаше състезание. Почнаха 68. Не, 7... Чай, че бърка. 76 и 77-ма. 77-ма нямаше. Майка преди 45 години.
И за мен 10 години не са проблем, аз малко те гледам. Да. Аз сега така заглеждам, да. Коте е кажи? Слушам. Слушаш. С кои? С Манеца? С Азис Карал? Манеца. С Азис съм карал? С баща ли? Не. С Живко не. Да, караме. Една година карах с него. Когато Мариан вика: тате, тия с Румен искат да ви бият, бе. И той вика: тези дошла карат, не са дошли да мъглеят. Другото, той мотора беше събран от вековни мотори от МВР. Бракуване. Оттам взимах, то нямаше. С това златния зъбка се казваше. Отиде да живее в Балкана там. В Етрополе. Цецо Панчев. Цецо Панчев си карал. Цецо Панчев, да. С Цецо Панчев, с Азис, с Иван, с Вълчов. Вълчо от Вълчов има Варна. някъде тук. Вълчо от Варна, да. А Петър Манчев, не си такова с него? Не! Бай Петър Манчев, едно време, аз като бех малко преди да замина за Франция, имаше едно състезание в Плевен Ловеч. Стигаш до Ловеч и те засичат за колко си стигнал и оттам тръгват обратно до тук и сумират двете времена. Да. А по пътя на Залковския баир, байте Петър Манчев преди да се качи Паца Манчева да кара с него. Защото тя му беше и балансьор. А тя караше и сол. 125. 125, да. Мото Румито. Румито, дето отиде при Лалю, при сина. Кой? Лалю. На кой Лалю караше едно време с Цонио Ангелов. Да. Цонио Ангелов, който е един от основателите, те правиха пружини на Димитър Петков. На Димитър Петков в София. Така. Те в Русе. После се преместия тук. Да. Защото имаше един бай Мичев в един квартал беше, какъв квартал беше там. Той пръв служи на байте Петър Манчевия бутала от Гаска от Стария Мина. На Коша. И стигаме на Залковския баир на отиване, защото трябваше някой да бъде с него, както пацам, не знам, що не вещя, тамам почваше да кара с него. На кошовете. Един беше спрял, ние спираме, он вика: ключ за свещи! Байте Петър бърка в бутуша, едни бутуши, такива високи офицерски, бърка в бутуша, дърпа ключа. Първият ключ, който съм видял за свещ, който е с опашка. И на него има малки дупки, ключета. Да. Това е първият ключ, дето съм видял такъв. И помежду другото, може би и за свещ. Това бех на колко? 10 години. И му даде ключа, вика: като дойдеш в Ловеч, ще ми го върнеш, ще не забравиш. Той вика: и ще почерпа и го праща. А пък после състезанията бяха тук в Плевен. За Плевен гора. Се караше, тръгваше се от Бакалов, минаваше се през пазара, през реката, тогава караше Паун Билев тук в Плевен. Един от много добрите състезатели. Минаваха през барата и бяха сложени едни дирети отстрани, да не могат да минават отстрани, да си минат там, да си излиза калта. То там минаваха каруците, нямаше мостове много. И каруците си пресичава през барата най-свободно. Ние са къпени на барата. Но беше чисто. А пък се минаваше покрай киното, горе Хаджи Димитър, слизаше се покрай музе. Тогава Азис обърна
балансьора си точно пред музея, пред сметната палата на Палажа, то беше Палаж един от мънинките паленци. Го обърна, завъртя, върна се, взема го и мината и не му мини. Само той не може да ме импресионава. А Парумен малко остана го изгуба, кога напоследно карахме в Перник. Втора угасна. На последната обиколка и бяхме на около 50-60 метра пред Маница. Какво това? Снимка? Твоите снимки. Това попаднал, аз съм видял, че с моторството, аз бързах ти като се обади, аз бързах да ги прерова наново. Ето виж колко такова соло дето си карал, що викаш, че не си карал соло? Как бе? Знаете, че след попълвах отбора. Да. Колко вика соло си карал? Ами, карах 125, 250, 500. Даже тук ма има спорим с... да казваш, що бургазлията. Бургазлия? Да. Варна ли е? На първо место беше. С Жоро Янакиев? Георги, не, Адашме, аз ме изкочи. Адашке, чакай са, ти Димитър ли си или какъв бе, Адашке? Нали си Димитър, как Жоро Янакиев ти е? Ако ма търсиш Димитър в Плевен, няма да намериш. Най-добре иди на площада да и викни френския търца. Да, Жоро Френски. И Димитър. Ще видиш, тук не има в Пруно. Аз тогава, когато Кашина щупи Хузварната и ние с Царковия, той издъни картера. Ние с Царковия оправихме малко картера там колко можахме и аз ще карам Хузварната. И Хузварната страшно вървеше. Обаче две обиколки преди това пак ще не... Как си определят се номерата? Кой ще какъв номер ще кара? Както сега? Първо и второ место, който иска. Го взима... Мъгле. Това има и по-обави. Първо и второ место, кой го иска? Защо не ги да не? Нищото, аз ги бях нахвърлял, аз ги бях разгледал и ги нахвърлил. От 20 до 30 И той, отбора на когато София, обади, нямаше време. Поне аз, когато се спомням, там 80-те години. Не е било като сега. Всеки да си кара. С един номер до 100 години. 100 години. Тази снимка е от Гложене. Тази снимка от Гложене карат ветерани, които са спрели да карат преди 20 години. А иначе дават за отбора на Плевен. Тогава бяха много отбори, много хора. Не, има го, трасето го има, но не се ползва. Шампионът там първи, втори, трети. Не. Това 125. Това е обиколка на България. Аз от обиколката на България с моторите, откато вкарахме, не знам дали спомняш, ама в София има една година, когато взеха да залиняват клубовете и искахме да вкараме рокерската класа. Началото бяха много против. От те на къде? Как 90? 89-та година. 87. И седма. Първото състезание в Русия аз заведох 50 човека. Не, първото състезание в София. Моля ти се! Това беше 90-та година. София. 89-та или 90-та? 89-та в София. Точно така. Аз даже тогава карах, защото нямаше достатъчно хора. Ренди кара тогава, той обърна мотора. Това първото състезание. Дето ни записа, там той закара в София. Така. Първото състезание на рокерите беше в Руси. У нас в Франц Гълт, кой ги правим тези хора и ни заведоха на хижата
на рибарска криза. Там го спи. Не е вярно. Тогава Върбан кара... Тук наляво. Не помня баш всичките. Десен. Бях дошъл от мъти си, моторът като си ето и такова. Мъти нямаше достатъчно хора и ме включи. Вика, тая варя караш. Та ни правиха застраховки там в едно ремаркир беше. В София си спомням, че имаше един баркас. Там правиха. Баркаса? Баркас правиха там документите. Аз една снимка се извадих наскоро. Чак сега, баркас... Добре, ти до коя година караш? До коя година се състезаваш? От къса помни. До кога? До кога? До кога? От кога до кога се състезаваш? Еми за пръв път ти казах с 50 кубик и 6 часа. Бек на 17 години. 69-та? Да, 69-та. 59-та година. Къде 59-та? Как 59-та? Не бе, той е 40. 59-та. Смятай. Математиката. Аз благодаря, че ме изкараш 52 година, не? 59-та година за първи път се състезаваш. Да. И не ти казах, че е една награда за 5-то место свеж конкорд. Обаче да, до 90 и 3700 ли беше, 97 и 300 ли беше, средна скорост. За 6 часа. Значи това беше... Представяш ли? Фландрията вървеше с 115 км. Да, дето карах аз. 93 700 ли беше, 97 и 300 ли беше. Нещо подобно. Средна скорост и много. Ами... Си карал, бе? А кое? Средна скорост 90. Чакай, не, аз първите. Първите, да. Първите. Те тогава караха, тогава за пръв път имаше една 50. 58 година есента е излезал модела двуцилиндрова Хонда. 50 кубика. Това е експериментален модел, не е пускан по магазините. И беше раздаден на клубови такива техники. А тогава караха едно японче кара, той името му подобно на... На Гинам Чой. Не Хуипейчай. Японец е известен. На реда, на Ридо. Там, така му викат. Тогава за пръв път Токайто. Токай? Не, отделени са Токайто. Тогава Жубей кара за пръв път и за пръв път в България тук видяхме мотор с скок на надолнище през трамплин, да кръстоса мотора и да го изпре. Беше Жубей, белгиец. За пръв път се виждаше такова нещо, да кръстосаш мотора и да го върнеш. И то при слизане, през трамплин на слизане. Беше на спускане. Да, аз карах тук кош. Тази година. 95-та година това. И... Де се разбрахме от 96 съм шампион, 97 съм шампион, 98 стана един Георги Димитров от София. Да, Бомбето. Бомбето, така. Скъсах верига в Пловдив. Какво? Я да погледна това нещо. Да видя. Друго, като ви гледаш така. Ами, това е, кой да ти кажа? Аз с коли не обичам да занимавам. Даже сервиз за мотори отваря 3 години, 2 години. А това какъв мотор е? Това ми е наградата, заради това, че завършихме втори на бутане в Перник. Всякъде. На бутане.
В Перник, не знам дали помниш трасето, Помня го. обаче старта беше малко в нагорнище, отиваш се, обръщаш и се там на разделителната, тръгвахме надолу и точно под надлеза свивахме вдесно. И после се връщахме обратно, имаше един много голям завой. Там почтата подпираше мотора с десния крак, а с левия крак да не го обърне. И точно на завоя не угасна мотора. Просто само рече рез и угасна. Угасна да им центрова. Не ви как радиатора ви центрова. И завършваме на бутане втори след маница. Обяснете ми какво значи на И после след нас се кара още един. Аз помислих, че е някаква дисциплина. Вместо да го караш да го Тогава ти бойш и на бутане да завършиш, ако искаш цялото състезание. Да, ти ако може да го буташ толкова. Добре, сега може ти, примерно, ако си вече... Може бе. Примерно падаш преди Това финала. не е ли Богдан Скавазаки? Това не е ли Богдан Скавазаки? Не, това съм аз. Ти си го карал това Кавазаки. Ама не е Кавасаки това. Това е Кавазаки 250. О, това 250-то, дето ми е гръмна на Божури. Защото и аз съм го карал този мотор. То ми е гръмна на Божури. Нали го вземахме от вас? Нали го вземахме от вас? Този мотор го... Това долу, Добре, кои сте вие, кои са? Аз си Богдан. това на излизане от хангарите. И бех много добре тогава. А след него... Това си ти викаш. Ти си това, номер 11. Така. А след него карах КТМ. Той не беше много гаден. Кросовия КТМ. Първа, втора, трета, една до друга. И после четвърта, пета, шеста да забравиш. Дълги. Еми... Кросов мотор. Кросов мотор. И аз избегвах да слизам на втора. Слизам до трета и отивам на четвърта, защото от трета малко му подадеш газ. Беше ужас. Той се изправя веднага, няма значение къде. Понеже много малка предавка. Има тук вече... Ти си вече с ижето. Не е верно, че е жетва. Какво е това? Това е 125 за 6 скорост. Скорости на 125. Лъжеш ме, това не е с 6 скорости. Това е стария двигател. Това е с 6, аз не съм карал с 5-те скорости. Защото нямахме части за тях. То не е имало 6 скорости. Абе тогава не е мало 6 скорости. Къде 6 скорости Виж изкара? кой мотор е това. Това си 4 скорости тук даже. Да не смятам Няма скорости. чето. Ако са ти изключвали, по два пъти включваш на друга скорост, сте ги дали 6. Абе не, погледни главата, бе, на петицата нямат такава глава. Ти знаеш кога излиза 6 скорости? Кога? Излиза 78, 79-та година. Аз говоря тук за 63-та, 83-та. Това 83-та година ли? Не да, това е в Руса. 511 двигатела. Да, 511, те имаше и 508 ли беше, ко беше? Те бе два модела. Не бе, това е шестицата. Ти ще видиш на друга снимка има, на която това си го взима, ето си искаш. Аз имам лепенка такава. Няма значение, не е лепенка. Ти не се я пазиш, бе, тази си я пазиш. Аз имам. Той си измал едно тесте. Имам. Такива и аз имах преди. Той кашин ми беше дал да ги раздавам, аз съм раздавал. Плакати има. В нас, на вратата още ми седи лепенките с дукатите, когато. На вратата. Коя година е било това? Дукатито? 92-та. До ден днешен, на входната ми врата, лепенката е така. А ти Бултаков издал ли си? Да си го гледаш. Да, като се прибирам да си го Защото Живко кара Бултаков. Живко... Дело. Живколенко. Бултаков е кара. Да, опитва се да го кара, обаче спреха състезанието. Той щеше да кара и той тогава, когато кара Кавинов, второ снака. Да. Беше направил един кобровец, прибиваше ги, ама изкаране. Дай ми една снимка от тея.